Като включи камерата и прескочи 30 метра. Внимание, да. Ух! Ще го намеря. Чай да му кажа да ме изчака тук. Изчакай да се качим горе! Изчакай да се качим горе! Ух, че ще вземаш. Дървото? Чай, че се обърнем. Да пуснем малко назад. Айде. Качвай се, айде, не се ослушвай. Влизай в гората. Влизаме в острова. Чакай да изчакаме на Остосия. Да, свирна веднага 10 метра отчети. Тук ще има падна и дървета много, ама това си е горски път, това е остров. Остров Калимовка. Бабкиро трябва да го знае. Да се виждат следи от диви животни, тази леса. Пътя е един в острова, няма как да се объркат. Само покрай Дунава. А тук се виждат следи от рибари. От риби, да. Или от прасета. Сигурно ще има рибари. Понеже това е добро място за риболов, дълбоко е. Меха, коридора, меха! Път ли? Не. Това е тук излъз на Дунава. Спътников сигнал изгубен. Тук с чубаци няма. Правиш също. Как правиш също? Мини покрай него. Иде да мина покрай него. И тук пари. И го измести вече. По-хубаво да го избутам. Това вече се обърна, не е. Той от прасета ровено тук няма. Сета се не. То тук той лято не е дал никой. Тя сега се е дръпна на Сега се дръпна водата. Джунглата. Да, тук има едно малко екстремче, едно кално екстремче. Дето трябва да се даде газ, защото има баирчи.
дълбока билата е добра, няма сигнал. Нещо и дърво как е раздиснал. Се е скършило. Аз мога да минам. Аз идем да видим. Ти можеш да ме чекаш. Кофти пак не може да сами. 690. 690. Giurluc, ar fi avea trezărită o șetă. Mai nazad, bă! Ето ви нов път. Защото стария е невъзможно да се види. Ели готово. Се качи се! Айди! Дай малко напред! Айди, партнер, седай! Я обърни камерата към това, да е. Колко сме? Знаеш колко е красиво. И снимай Рокли отзад. Рокли иди отзад. Чакай да го бъде. После да напиша там на 690. Чакай, това не съм най-лоши колко неща ще бъде. Ето това шино придясне.
дръпне. По-добре с лебедката да го закачим и да го дръпне. Я да я пробвам за двете гуми, няма да минем. Ще укривим пак някой штанга. Не, заедно е. Допираш тогава да наиграхме ли се? Наиграхме се, да. Дай колана да го вършим! Кола! Кое? Аз от тук ще я управлявам! Да, и на нас ни трябват лебедки, и на вас ще ни трябват. Дай колана, после да го закачим отзад зад джипа и ще го дръпна, ще го завъртя. Къси е колан там на теглича и през дървото. Стой там! Стой там, не заключа! Давай, ама трябва да заключа! Като изкарам, ще го дръпна. Да, ще го дръпна. Направо с джипа ще го дръпня. Sputnikov signál izguben. Добре, чух. Трябва да откачим лебедката. Лебедката е бавна. Няма ли спонсори да ми купят една бърза лебедка? Снимай километъра. Километъра снимай. Денислава, откачи туе. Малко е паднал. Откачи въжето. Не туе, на лебедката въжето откачете. Абе ще го дръпнем с джипа, ама откачете я лебедката въжето. Тъс кола, що загрява? Тъс? Еми загрява да не сме дупна радиатора.